представите, стана ли ясно по кои енергийни проекти ще работят двете страни и има консенсус и ще има активизация? Първо, за мен тази среща е пробив, защото е първата среща на най-високо равнище след продължително прекъсване. Затова нейната важност е голяма, защото активният политически диалог на най-високо равнище е важно условие за резултати в взаимодействието в всички останали области от взаимен интерес. Да, говорихме за енергийни проекти, но с премиерът Медведев се обединихме около мнението, че в търговско-икономическите отношения има огромен потенциал, има такъв потенциал, разбира се, и в енергийните проекти. Визитата ми вече дава резултат. В последните седмици българското правителство излезе от летаргията по отношение на Русия. Знаете, че вече има анонси за съживяването на проекта Заец Белене, което предполага и руско участие. Министърът на енергетиката също беше в Русия. Всичко това е похвално, но е недостатъчно. На първо място, положителният импулс от тази визита, която прави с премиера Медведев и с президента Путин утре, трябва да бъде използван по най-добрия начин от българското правителство, понеже тези срещи дават един импулс и отварят възможности за работа на министрите. Затова очаквам и тук вече премиерът Медведев се ангажира есента, най-вероятно в септември, да се състои отлаганата от години 16-та сесия на Междуправителствената комисия по икономическо и научно-техническо сътрудничество. Там вече в конкретика всички проекти трябва да се разглеждат и съответно да се вземат решения под тях. Споменахте газовата връзка, която свързва България. Газовата връзка, за която българските споменахте. Да оставим имената. Средата за сигурност вече стана толкова сложна, че не само България. Европейският съюз осъзнава все повече, че най-добре е да има директен излъз за доставка на газ в държава член на Европейския съюз. Ето тук можем да анализираме цялостната ситуация и затова аз призовавам двете правителства да преразгледат още веднъж възможността за пряка доставка на руски газ през Черно море в България. Разбира се, с Европейската комисия. Нека вземем за пример и Северен поток. Поставя ли премиерът Медведев пред вас темата за санкциите и какво му казвате вие, ако да? Не е поставил темата за санкциите. Санкциите не са повод за замразяване на отношенията, както се мисли много често. След два дни тук ще бъде президентът на Франция, която за миналата година успя да измести Германия като пряк инвеститор номер едно в Руската федерация. Франция, която има стокообмен с Русия за миналата година от 16 милиарда долара, а Германия, която има стокообмен от 50 милиарда евро. Нека сами да се направим извод за санкциите. Моето мнение за санкциите го знаете, но това е въпрос от компетентността на Европейският съвет, където България се представлява от министър-председателя. Стана ли ясно кога ще е визитата на министър-председателя? Анонсира го. Ще бъде скоро и затова ви казвам, че много е важно да се използва този импулс, много е важно двете правителства да работят заедно за конкретизиране на конкретни сфери за сътрудничество. Разбира се, има и тежки области, където трудно ще намерим решение, но това означава, че не трябва да бягаме от диалог. Мога веднага да ви кажа, лицензионния режим за производство на военна техника, въоръжение, резервни части по спогодба между Народна република България и СССР. Тук България има своите определени интереси. Българският военно-промишлен комплекс, това обясних и на премиера Медведев, най-откровенно е важна част от българската икономика. Има изисквания на руската страна, които са неприемливи за нас. И България трябва да отстоява своите интереси. Бях напълно... Да ми запознайте се по-подробно, но, например, България предварително да съгласува с руската страна
продажба на произведена в България военна техника и въоръжение в други страни. Това за нас е неприемливо. Много ясно го обясних на премиера Медведев, но това не означава, че не трябва да има диалог и намиране на решение, което е взаимно изгодно и за двете страни. Благодаря. Благодаря.